Това ако беше в телевизия, каква цена ще да е продукцията? Ще го направят по 5, по 10, по 20 пъти. Колко време би от него да създаде видео, което е 10 на 15 минути? Между 4 и 6 седмици много му уважих работата. Днес съм ти приготвил един много интересен креатор. Преди си говорихме, че продукцията трябва да е много оптимизирана и да няма много ефорт в създаването на видеото. Този креатор е направил тотално обратното. Всяко едно негово видео стоят много часове работа. Виждал ли си го този канал? Не. Да ми кажеш някаква ориентировъчна цифра за това какви гледания прави този креатор. В тия видеа се чудя за кое да кажа, съм по-впечатлен. Заради работата, която е свършена в 3D или заради ресърчи, който е необходим. Вероятно има някакви консултанти, сценаристи, които влизат и правят тия сценарии. Не съм сигурен дали дори някаква институция не стои за това нещо. Никаква институция не стои за това. Стои Оливър Енде. Сега ще покажа реалните цифри. Това са най-популярните? Това са най-популярните и става много драстично занижаване на цифрите по-надолу, като следиш. Теб не те ли изненадва, че видеа с такава висока продукция имат само 11 000 гледания, 45 000 гледания? Първо, сложността на продукцията няма отношение към колко ще гледаем от това нещо. Истината е, че това въобще не е малка гледаемост. Това е много профилирано съдържание и да дойдат да огледат 15 000 човека, които се интересуват това нещо, не са случайни кликари. Вероятно, ретеншъна си е висок. Ако той прави видеа, които са с по-комерциална насоченост, тогава това съдържание може да има много повече гледаемост. Имаме предвид, че тук са съдържание, което по един или друг начин е вече виждано с Discovery Channel, National Geographic и така нататък. Какво би посъветвал този креатор? Как да преформатира съдържанието си, за да не изглежда като на Discovery Channel? Вярвам, че щом продължава да ги прави, няма смисъл да променя нищо, защото тук целта не е задължително да имаш милиони гледания, а да имаш аудитория, която наистина е лоялна и гледа точно това, което ти правиш. Замисли се примерно за независимо късометражно кино или въобще някакво кино. Хората правят някакъв филм, снимат го няколко месеца, актьори, екипи, камери и накрая го прожектират на някакъв фестивал на 3, 5, 10 места. Той събира 20 000 зрители кумулативно този филм и това му е живот. А то не е по-малко ефорт. Това, което чува в видеята като voice-over? Той ли е? Не. Значи не е сам. С кой си? Level Labs ли? Заедно. Не звучеше като Level Labs. Тези неща, които ти пуснах, може би не са, но някои от нещата са Да. Като разгледа всичките модели, които е ползвал, как си обясняваш? Той ли ги моделира от нулата? Ползва ли някаква база? Това според мен е 100% негово моделиране. Знаеш, че при нас са идвали запитвания, заявки за всякакви такива експлейнатори видеа за кръвоносни системи и тем подобни. Си прав наполовина. Всичките вътрешни органи на животните, които той създава, или готови модели. Ако не са готови модели, ползва AI да създаде от снимки модела. После вътрешностите си ги създава той. Можеш да предположиш софтуера, който ползва за 3D анимациите. Blender? Защо така? Защото е безплатен. Cinema 4D. Не съм добри рендерите за Cinema 4D. Той ползва Cinema 4D за анимация и за ригване на моделите си. Добре. Рендинг енджин да е съвсем друг. Портва си някакви алембици и ги рендира. Unreal, вероятно. Точно Unreal. Този артист е показател за това, че ако имаш драйв за да направиш нещо, с един инструмент, с втори, с трети, с пети, в крайна сметка ще можеш да изкараш нещо, което е еквивалентно на съдържание, което правят големите телевизии. Това ако беше в телевизия, каква цена ще да е продукцията? Цената на продукция ще да е същата, но продуценти и всички други, които се накачолят на клона, ще го направят по 5, по 10, по 20 пъти. Как мислиш, като гледа цялата продукция, колко време би от него да създаде видео, което е 10 на 15 минути? Между 4 и 6 седмици плътна работа, за да може да изкара нещо, което е първо да почне да сглобява. Между 3 и 5 месеца. Между 3 и 5 месеца? 15 минути постоянно рендер. Всеки един орган, както виждаш тук на кулата, е изолиран, рендиран. Има си синематичната част. Виж колко бавно се случва всичко. Няма бързане, няма показване на първи, втори, трети кадър. Много му уважих работата, казвайки между 4 и 6 седмици. Как се монетизира този канал? Този канал вярвам, че е едно страхотно портфолио, чрез което този артист успява да набере клиенти. Вярвам, че много от асетите би могъл да ги продава отделно. Предполагам, че консултира. Искаш да кажеш, че той се ползва канала за awareness? Според мен да. 10 милиона гледания. Малко е за него. Не, всъщност наистина е малко. Колко видеа има? Той е 150 видеа. Масата видеа, ако дръпнем много надолу, са VJ Loops. Просто лупове. Значи много само 10 милиона. Я да видим шортове, въобще качва ли?
Може ли върнеш назад да видим колко шорта има? Той има 3 шорта. Той просто не си използва потенциала на съдържанието, за да може да го покаже в различните му форми, дори преформатирането му не е много адекватно. Той креатор има потенциал това съдържание да отиде до много повече очи. Той моделите ли да прави AI, да пише скриптове или войсовете да си намира ли, да грейдва ли, какво да прави? Ти след 5 месеца работа ще се занимаваш да правиш шортове и да пускаш по различните канали. Ти е писнало да ги гледаш че всичките тръбички. А как го открие този човек? Най-вероятно съм гледал видеа, които са същия тип. Той креатор ще го следа за напред. Направо ще кажа на хората и те да го следват, защото най-малкото ще научиш някакви неща, където едва ли някъде друга да биха могли да ги видят. Ще казваме ли да се сабскрайба някой или оставяме се? Да се сабскрайбват на този канал. Чао на всички!